Здравейте, приятели! Отново криеме жълтата топка. Да, сега ще криеме. Това пак е Sports X Fruits. Това е футбол банана. Чакай. Това пък това също е Fruits Export, само че ще ви го кажа какво е в следващия епизод. Сега ще ви кажем оценките, защото това, което сега ще скриеме, рейтинга му е, каква е футбол банана. В момента това, понеже е Sports X Fruits, ще е към 4 звезди. Оценките са от 1 до 10. Това е 4 звезди. Сега хайде скрий го, давай. И ще го скрием ето тук. Ето тук. И пак сме супер близо до второ. Близо сме до това, което направихме миналия път. До Green Apple бейсбол. Ето тук сме. Ето тук има един DM, мисля, че беше, или Лили, едно от двете. Точно тук. Пак може да видите ето там площадката. Просто е тук и е в този ъгъл. Тук има един фитнес, който се ориентира. И там... Да, също така да ви кажем рейтингите за миналите две топчета, които не сме ви казали. За Green Apple бейсболът рейтингът му ще бъде 2,2 звезди. А пък за първото, което беше Orange волейбол, ще бъде към 7 звезди, защото това беше първото и е доста всъщност рядко. Sports X Fruits Collab. Ще криеме ето тези две. Това е волейбол X Личи и това е One Color. Ще има много One Color, обаче те са от доста хубава материя, гумени. И ще разберем оценките на тези две топчета в другите видеа. Следващите видеа. Ще ги криеме тези днеска. Гледайте канала и се абонирайте с камбаката, за да не пропускате никакви нови видеа. И за да може да разберете къде ще криеме следващите мултатопчета. Чао!